Здравейте, хора, аз съм Борко Power BG. Днес играем пак на тая игра. Ние играхме един път, но за първи път ме беше. Вие ще видите сега. Сега ще играем пак на тази. Тя е много готина и много я харесвам. И на голичка да сложим. И вътре една бутилка. Бутилка! Топка. Риба. Не, рибата! Тя ще умре, тя без това вече умрява. Що пропуска винаги? О! Добре, да ги разрежем. Йо, заятане. О, гуйте. Да не може да върви, спираме я. Как излезе? Чин. И тук има един. Едно специално нещо, което ако искаш да го вземеш, е мопс. О, боже. Който иска да го вземе, трябва да мине пастия. Що? А, той ще взел хият. Един камион иска да го вземе. Аре, какво си туткаш? Аре, бе! Искаш ли да го вземеш? Ама не можеш. Аз го взема! Извинявай, моп. Махни се от мопса! Ей, ти го взе! Много си лош! Ти го взе мопса! Басни го веднага! Басни го веднага! Мопса ми! Мопса ти е добре ли? Уоп! Уоп! А! Не! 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 А, не! Как става? Не! Не! Някой да го спаси! Мопс, добре ли си? О, не! Добре, чао, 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 чао. Искам терминатора отново да ми дойде от тия хората, които са. А, не! О, не! О, не! О, не! О, не! Ето го! Терминаторо! Не, не, не! Йо! Леля, коя имаше лошата? Трябва да се правя аз терминатора. Всичките си набраха на мен нещо. Той ще спечели плин. Оха! Може да тръгна. Супер Марио! Всички ще се бият с терминатора! Ойо! Стив! Стив! Помириши ми краката! Повирите ми краката, аз съм терминатор. Я! Над един! Над един! Над един! Над един! А, пусни ме! Пусни ме! Не съм ти приятел! За да се хващаме. Е, помириш ми краката, Стив. Я. Една кола ще тръгне върху теб. О! А! Колата се заклещи заради тъпото колело. Стип,
държиш. Много си тъп. А, промаза би колата. Ми нека те промажа. Върхваме да си почнем от начало нещо там. Добре. Оп. Стив. Ето го, Терминатора. Двама също двама. Опа. А! Не! Хай. А! Разпана се! Стив се разпана. Бим, бим, бим! Не! А, на крак! Той ми... Стив му изреза крага. Крак. Добре, висим, че... Е, по-скоро на Терминатор. Крака. Той е тъп Стив. Опа, Елиан. Какво хвана? О, о, ма! Не! Не! Терминатора ми. Аааа! Аз съм Терминатор и искам да победа всички. Филма на Терминатор. Но! Къде е? Не си? А, ето го. Той има меч. Той ще ви убие всичките. Кончик само нещо от моя приятел. Не! What the fuck? Добре, той се разпадна просто. Той е Терминатор. Терминатор е на го... Не... Терминатор, какво ти казах? Имаш това по винкрак. Какво ти казах? Какво ти казах? Отиваш до болница. Ай, отиваш до болница. Пизнай. В този вид не си добре. О, забива ми, забива ми. Отиваме хора в друг свят. Елиан. Те ще летат всичките. Пам, пам, пам. Пам, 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 пам. А, не! Не, не станахме един с Стив. О, ние ще можем ли да се извадим? Не само ще. О, о, бошке. О, бошке. Много са смешни. Защо? Защо изглежда толкова смешно? А, не. О, много са смешни. Много са смешни. И тия са по двама също. Какво ни направи, бе, тапанар? Тапанари! Оооо!
Ah, ya sé en Google. Ni, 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 ni. Точно по... Стив, какво си направил? Точно по пишката си ме ударил. Някой така се види. Оооо! Една цяла кола. Тя дори не може да кара. О, бошки! Оооо! Тя не ме дори не може да кара. А спира. Сади някакъв меч идва. Хач! Бъм! Къде отиде меч? Меч! Меч! Нашите ли са? От това клата. Къде са? Нашите. Какво правите? Хей! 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 Ела! Хей! Какво правите там? Хиробрай. А! Няколко парчета. Този епизод и много слухи, клигнете ни към банката. Може да е много лайкове. И хайде, чао-чао, хора! Пускам наручно балони. Чао-чао, хора!